Рокади в енергетиката уволниха цялото ръководство на Булгаргаз. Имаме по-високи цени на газа, отколкото трябва да имаме на базата на този борд. Две банди хасковски се бият в момента. Кой да вземе контрол? А Христо Иванов предупреди за възможни предсрочни избори. Отново близо 10 000 заразени с COVID-19. Още един регион влиза в третата фаза за затягане на мерките. Съединените щати ще изпратят още войници в Източна Европа. Екип на Нова предава от Мариопол. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централната емисия новини. Добър вечер. Високо напрежение в енергетиката. Изненадващо цялото ръководство на Булгаргаз беше освободено. Причината – проверка и засечени нарушения. Последва остра реакция на дружеството. В официална позиция съветът на директорите определи уволненията като политически. От енергиен скандалът прерасна в политически. Премиерът Кирил Петков обяви, че страната ни е изпуснала по-ниски цени, а опозицията мина в атака, като заяви, че, цитирам, две банди от Хасково се бият за контрола. Напрежението се засили и от факта, че политици от управляващата коалиция предупредиха за възможни нови избори. Задавали се скок в цените заради сътресенията в сектора. Репортерите на Нова работят по водещата ни тема. Започваме с Мариана Турманова и мотивите за уволненията в Булгаргаз. Слушаме те. Добър вечер. До смяната на ръководството се стига след проверка на Българския енергиен холдинг. Това съобщи министърът на енергетиката Александър Николов. Тя стартирала преди седмици заради кризата с енергетиката в страната. Самия министър на енергетиката отказа да съобщи какви точно са заключенията от самата проверка, но по думите му са достатъчно обоснователни за взетото решение. По думите му, ръководството на Булгаргаз е имало множество инструменти, чрез които да действа в полза на българските граждани. Официална позиция дойде и от Булгаргаз. Съветът на директорите, които вече са освободени, твърдят, че са научили от медиите за взетото решение, а официални мотиви няма. По думите им, решението за смяната е политически мотивирано и в противоречие с направените заявки за експертно управление на държавата, а това щяло да се отрази както на дружеството, така и на клиентите. Когато едно търговско дружество постоянно обосновава решението си на база инфраструктура, е меко казано странно. Бившото ръководство на Булгаргаз е имало множество инструменти, от които да реализира полза за българските граждани. Точно по тези дългосрочни договори и нито един от тези инструменти не е използван. Не мисля, че ръководството на Българския енергиен холдинг е задължено предварително да координира такава позиция с правите на съвет на което и да е дружество. Ако е политически мотивирано, това означава, че текущото ръководство на Булгаргаз, т.е. бившото, е подкрепено от опозицията. Не мисля, че има нещо политически мотивирано, защото, както казах, до момента няма нито една промяна на изпълнителния директор на систематично дружество. Новината предизвика бурни реакции и остър задочен спор между управляващи и опозиция. Ивелина Николова събра гледните точки. Добър вечер. Премиерът Кирил Петков приветства промените в състава на борда на директорите на Булгаргаз. Според него, старото ръководство е взимало грешни решения и това е довело до по-високите цени на природния газ. Кирил Петков и бившия премиер Бойко Борисов влязаха в задочен сблъсък дали промените се правят в полза на българските потребители или има опит за овладяване на сектора от страна на настоящата власт. Премиерът Кирил Петков обясни рокадите в Булгаргаз с драстичния скок в цената на газа. Избора как част от търговските сделки са били направени, изглежда в този момент, че са се случвали на база на грешни решения. Резултатът е един и същ. Имаме по-високи цени на газа, отколкото трябва да имаме на базата на този борд. Според Петков, България е пропуснала и възможност за по-евтино синьо гориво. Не знам дали са го направили нарочно или просто са правили грешки или има друг частен интерес. Имаше напрежение дали този екип на Булгаргаз е взел най-правилните решения по отношение на доставките на азерския газ. Петков заяви още, че смяната на ръководството имала и друга цел. Следващите решения, които те ще взимат, ще доведе до това, че няма крайния потребител да плаща цената за нечии печалби или за нечии грешки.
Остра реакция дойде от бившия премиер Бойко Борисов. Пазар за милиарди, който в момента е държавен, да го дадат и него като на търговците на ток да крадат стотици милиони. Две банди хасковски се бият в момента, кой да вземе контрол. В биографиите на новите членове, с изключение на един, липсва информация за опит в газовата сфера, а това предизвика нов сблъсък между опозиция и управляващи. И за мен е овладяване на икономически сектор. Но това, което прочетох, това са, много съм деликатен, спорни назначения. Наблюдаваме сериозни задкулисни зависимости, имаме предвид кръга Капитал и Иво Прокопиев. Той, между прочим, има сериозни интереси в енергетиката. Не съм сигурен, че споровете не са породени от хора, на които интересите в момента се засягат. В търговския регистър са внесени документите за вписване на новия състав. А премиерът Петков заяви, че живеем в, цитирам, правова държава и не би се изненадал, ако някой от бившето ръководство обжалва този акт. Според премиера, с избора на нов председател на Комисията за енергийно и водно регулиране и промените, които предстои да се случат там, ще падне и мораториумът върху цената на тока. Евелина Николова за политически сблъсък в съботния ден. Благодарим. Сега към другите важни теми от деня. Официално Да, България преизбра Христо Иванов за лидер на партията. По време на националната конференция обаче едно изказване смути партийния актив. Наталия Герджикова ще ни разкаже повече за това. Добър вечер. 692 гласа за, 41 въздържали се и 14 против. Националната конференция на Да, България преизбра Христо Иванов за председател. Това е пореден лидер на партия от управляващата коалиция, подал оставка заради резултата на изборите на 14 ноември и след това избран отново. Основен приоритет за Да, България остава съдебната реформа. В изказването си Христо Иванов заговори за това, че са възможни предсрочни парламентарни избори. За следващите 3 години Да, България реши Христо Иванов да е новият стар лидер на партията. Той беше и единственият кандидат за поста. Не ме пускат преди да съм си довършил работата. До тук си стигна след оставката му заради резултата на изборите за 47-то Народно събрание. Не можахме да реагираме на появяването на нов политически играч адекватно. Това изискаше много бърза адаптация. Не можахме правилно да решим това сложно уравнение с две неизвестни комбинацията между парламентарни и президентски избори. По време на доклада си пред членовете на партията съпредседателят на Демократична България предупреди и за възможни предсрочни избори. Трите големи предизвикателства политически в следващите 3 години предстоят ни местни избори, предстоят ни европейски избори, с много висока сигурност ще има и парламентарни избори. Не съм врачка, но това ми е усещането. И все пак Иванов уточни, че десните партии в коалицията няма да клатят лодката на властта, а приоритет остава правосъдната реформа. Най-ефективната мярка за въвеждане на ефективен контрол върху и разследване и търсене на отговорност на главния прокурор е промяна в Конституцията. Да, ние сме готови да върнем диалог, но да, Гешев трябва да си ходи. Най-добре е да последва примера на един по-умен човек от себе си. Господин Цацаров. Христо Иванов отговори и на Сотир Цацаров. Преди дни шефът на антикорупционната комисия в оставка обяви, че Иванов го е обвинил, цитирам, за всички неудачи в държавата. Аз не съм го критикувал за всичко, в което се случва в държавата. Критикувал съм го само за неща, които той наистина отговаря за тях. Като бивш лидер на прокуратурата и лидер на статукото в съдебната власт. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Съд в Нью-Йорк прекрати делото Рико срещу Делян Пеевски и още 23 ответници от България, показва проверка на вестник 24 часа. Делото беше заведено в Съединените щати в края на януари 2019 година по американския закон Рико, който се отнася за корумпирани организации. Още един регион в страната влезе в третия етап от националния план за борба с пандемията. Червената зона означава затягане на мерките. И днес новите заразени с COVID-19 са близо 10 000. А средно заболелите в страната са 1684 души на 100 000 население. Всичко по водещата здравна тема сега от Ивомира Пехливанова.
Последната област у нас, която беше в червената зона на картата, показваща заболеваемостта, Кърджали, премина прага от 500 заразени на 100 000 души. И така от днес цяла България вече оцветена в тъмно-червено. Според експерти от Българската академия на науките, пандемията от коронавирус няма да приключи с Омикрон, тъй като новият вариант също вече е започнал да мутира. И докато страната ни остава на последните места по вакцинация, в резултат на пандемията оглавихме друга класация. Първи сме по употреба на антибиотици в Европейския съюз. Въпреки че Русе вече е в третия етап на картата по националния план за затягане на мерките, интензивните отделения в града не са запълнени. Повечето се нуждаят от симптоматична терапия, малка част от тях от антибиотична терапия. Дори и да нямат нужда от лечение с антибиотик, обаче масово болните у нас прибягват сами до него, отчитат от Националния център по заразни и паразитни болести. България е единствената страна в Европа, където имаме около 18% нарастване на консумацията. Тенденцията се вижда и от продажбите в аптеките. Антибиотици, които ние сме имали и сме отпускали по 2-3 опаковки на ден в аптеката, стигнаха до разход от порядка на 40-50 опаковки на ден. Експерти напомнят, че честата употреба на антибиотици ги прави и все по-неефективни, тъй като бактериите мутират, а последиците ще са за всички. Резистентните бактерии, които се селектират вследствие на свръх от употребата на антибиотици, след това могат да заразят човек, който никога не е употребявал антибиотици и да причинят също толкова тежка инфекция. Надеждата на учените е, че с затихване на пандемията ще се ограничи и приемат на антибиотик. Прогнозата обаче е, че коронавирусът няма да си отиде напълно. Не по-малко от 80% глобално в глобално. Така, свят трябва да има имунизирани хора, за да може тази епидемия да бъде овладяна. Според академик Петрунов е възможно ваксината срещу COVID-19 да се поставя всяка година, в зависимост от появилите се нови варианти. Към момента активните случаи на COVID-19 у нас са малко над 234 000. Само за последното едно денонощие към тях се прибавиха нови 9871 заразени. Те са регистрирани след направени над 40 000 теста, което означава, че процентът на положителните проби продължава да е над 20%. 509 българи се лекуват в интензивни отделения в страната. Ивомира Пехливанова с тази информация. Съединените щати ще изпратят още войници в Източна Европа. Това обяви президентът Джо Байден при пристигането си в базата на бойната авиация край Вашингтон. Байден не каза колко войници ще заминат на изток, нито в кои страни от НАТО ще бъдат разположени. Наскоро Вашингтон постави 8500 души в повишена бойна готовност на фона на напрежението между Русия и Запада. Президентът на Украйна призова преговорите с Русия да продължат. Володимир Зеленски говори по телефона с Байден и френския президент Емануел Макрон и обяви, че не е съгласен с някои действия и решения на съюзниците. Мисля, както казах и на президента Байден, че политиката трябва да бъде балансирана. Не казвам, че политиците заповядват на медиите, те са свободни, но в поведението на самите политици трябва да има баланс. А журналистите, ако искат да разберат ситуацията, нека заповядат в Киев. Нали не виждате танкове по улицата? Но ако четете медиите, ще останете с впечатлението, че едва ли не е така. Ето, например, изтеглянето на американските дипломати изпрати грешното послание. Специалният ни пратеник Николай Дойно вече е в Мариупол с още информация. Ники, слушаме те. Даниела, Христо, здравейте. Добър вечер на нашите зрители. Чух и аз тези последни думи. Може би има голяма истина в това. Дали е спокойно или не е. Всъщност, Мариупол е най-източният град на Украйна, до който сега може да се достигне спокойно. От тук нататък нещата се променят, защото само на около километър в тази посока от нас започва морето, а Азовско море заедно с Кримския полуостров, изгубен от Украйна. В противоположната посока са градовете Луганск и Донецк, самообявили се за народни републики. Пред тях минава милитаризираната зона, между тях и Украйна. Всъщност, контролно-пропускателните пунктове започват недалеч от края на града. И така, дали хората в момента са спокойни? Да, и в този град ситуацията в момента е спокойна. Защо? По техните думи, защото са свикнали да живеят по този начин вече 8 години. Единствено тази сграда зад нас, някогашният полицейски участък, допреди 8 години, напомня за вълненията от тогава. Тогава той е опожарен и изоставен до днес. Но
каква е ситуацията в мислите и в душите на тези хора. Пристигнахме преди около час и първото, което ни казаха те е, че от това, от което се страхуват, е единствено война. Защото знаят какво е разрухата тук. На други места е било далеч по-страшно, но сега там журналисти не се допуска, защото всичко е в контрола на полиция и на военни. През следващия ден ще се опитаме да допълним нашите снимки, за да можем да покажем, вероятно още следващата неделя в темата на Нова, на българските зрители, каква е ситуацията тук, в Украина, в Киев, но и в източна Украина, раната на тази страна през последните 8 години. Това е от нас. Информация на нашия специален пратеник Николай Дойнов. У нас тежка катастрофа на автомагистрала Тракия. Има загинала жена. Инцидентът стана в следобедните часове между Пловдив и Пазарджик. Пътят остана затворен за няколко часа в посока София. По информация на полицията, джип е блъснал лек автомобил, в резултат на което шофьорката е загинала на място, а двете коли са се запалили. Катастрофата предизвика задръстване в района и се наложи трафикът да бъде отклоняван по обходен маршрут. Скок в цените на гражданската отговорност от тази година. Задължителната за всеки шофьор застраховка поскъпва с между 15 и 60 лева. Анна Ангелова провери какви са причините и как го приемат шофьорите. Добър вечер. Добър вечер. След поскъпването на редица стоки и услуги и гражданската отговорност тръгва нагоре. Оказва се, че колкото по-мощен е автомобилът, толкова по-скъпа е и гражданската ни отговорност. Повече ще плащат и най-неопитните, както и водачите над 70 години. Например, шофьор на автомобил с около 100 конски сили и двигател до 1600 кубика ще заплаща с около 50 лева повече при подновяване на гражданската си отговорност тази година. Но тъй като през 2020 и 2021 се наложи да плаща по-малко от това, което е по-малка сума, то сега той ще плати по-малко, отколкото е платил всъщност през 2019, преди 3 години. Ефтина или скъпа и независимо дали автомобилът е в движение, тази застраховка е задължителна. Въпреки това, броят на шофьорите, които са без гражданска отговорност, засечени от полицейски камери, нараства. И независимо дали получават електронен фиш или са хванати в нередност от пътен полицай, всички нарушители подлежат на глоби, които започват от 250 лева. А при мене увеличиха ли я? Аз как съм? Срокът на последната застраховка гражданска отговорност на Любомир все още не е изтекла. Затова и все още не знае ще плати ли повече от 2021. Не виждам логика в това да се увеличават цените, тъй като това не е магазин или предприятие, да се е повишил токът. Съгласни или не, шофьорите ще трябва да платят повече за застраховка тази година. 2021 имаме силен спад, който в момента се компенсира с леко завишение от 16 до 60 лева в зависимост от кубатурата. Индивидуална оценка и цена за всеки шофьор ще е възможна едва след въвеждането на системата бонус-малус. Тя предвижда изрядните водачи да получават до 25% отстъпка от застраховката, а тези с повече нарушения да плащат до 4 пъти повече. Ако системата бонус-малус обаче влезе в сила, около 1% от всички зад волана ще плащат до 1200 лева гражданска отговорност. А за да знае Любомир каква сума да си приготви при подновяване на гражданската отговорност, правим онлайн справка. Шофьорски стаж над 10 години. А как? От 20 годишна 59 години. Чувствително по-скъпа е за водачите до 25 години и всъщност над 70 години също се вдига цената. Статистиката показва, че до 18 годишните, най-много там са пътно-транспортните происшествия с фатален край, до 25 години и над 70. Карам много по-внимателно от времето, когато бях млад. Едновременно пристигаме на светофара. И тия дето бързат, тия дето караме бавно. Така че не ги съветвам да бързат. Карайте внимателно. Премиерът Кирил Петков с приза «Политик на годината» на Дарик Радио. Отличието беше връчено от изпълнителния директор на медията Христо Христов по време на дебютния форум за идеи „Стълбището“. Целта на форума е да се представи поглед към идеите, които движат България. В събитието взеха участие посланникът на Франция у нас, Флоранс Рубин, както и изявени политически лидери. Това е голяма отговорност, тъй като тя осъществява надеждата на цял един народ. Наистина се зарадвах от тази награда. Аз не мисля, че може да има реално политик на годината. Това, което има, е
екип, който работи заедно за някакви общи успехи. Моето име никога не би било тук, ако целият ни екип не се беше справил. Нова и ЮНИЦЕФ обединяват усилия в името на най-важната кауза – децата на България. Точно в 20 часа тази вечер започва благотворителния спектакъл «Големите малки». В него ще видим как 8 талантливи деца обучават популярни личности на нови артистични умения. Благородното предизвикателство приеха златните момичета, водещата на Здравей България Мира Иванова, Андрея Банда Банда, Кубрат Пулев, Стефан Вълдобрев, Ники Стораро, Фики Стораро и Ники Илиев. Кои са техните ментори и на какво ги научиха, ще видим след малко. Гледайте Големите малки с водещи Мария Игнатова и Алекс Раева веднага след емисията. Благодарим ви, че научихте новините от нас. Следва Карай направо. Гост на Диана Найденова е президентът на КНСБ Пламен Димитров.